помахайте на вашите родители, изпратете им по една хубава усмивка. И сме готови да започнем нашето малко представление с най-големите малки артисти на училище Буквара. Моля аплодисменти! Когато Йосиф тръгна с жена си Мария да се запише в родния си град Витлеем. Жена се изпусна и те потърсиха място на щура и тук нищо. Йосиф, почукаме на тази врата. Може даже да намери място и за нас. Чук, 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 чук. Какво тази ти по това, Деми? Идваме отдалече и съпругата ми очаква да те. Искаме само ти на гол да си починем. Няма място при нас. Не видиш ли колко клиент имаме? Разчарованите се тръгнаха малко по-надолу света и може би тук ли ще има единакъв за Йосиф и Мария? Колко жалко, че не ги приеха. И отново продължили пътя си Йосиф и Мария нататък, за да търсят място за подслон. Съпругата ми очаква да те. Искаме само един гол да си починем. Няма място за вас тук. Не виждате ли без тия так и място изявеем? Йосиф и Мария, уморени от дългия път, си тръгнаха. Накрая намериха един беден двор, където на кръстарият баща. В това време в същото място живееха овчари, които пазеха стадото си. И ангел застана пред тях и ги усия, но те се от не се оплашиха. Не бойте се, защото благославям ви голяма радост, която ще бъде за всички люди, защото от днес ви се роди Спасител. И това ще бъде знакът. Ще намерите младенец, лежащ в яслите.
И тичахме бързо с бедните си дарове на Спасителя да се поклоним. Това време костелничарят, кръчкарят и метелецката се записниха. А колко тежък стана товарът ви, кой се бе освободил от него? Чухайте ви вълнината. Чухайте писата на ангелите. Писе Христос. Сите не нас. Derzeit konnte se wurde ich den Ben da muss er doch nehmen. Звездата в небе. Let me go see you.
Thank you.
dacă mi-e sens.